Здравейте, аз съм Ема, кърмичен астролог и нумеролог с повече от 10 години практика като консултант в тази сфера. Исках да се включа, за да споделя малко повече за отминалото есенно равноденствие на 22 септември, или това е преминаването на Слънцето в зодиакалния знак Везни. Тези сезонни карти ни дават възможност да видим малко повече какво ни очаква през предстоящия сезон. И в случая Слънцето, влизайки във Везни, веднага прави опозиция с Нептун. Това е много разтварящ аспект. Може да сме много потънали в своите илюзии, мечти, сънища или, както обичам да казвам, да спим с отворени очи. Така че ще бъдем замечтани през тази есен и потопени в много вода и емоция. И Венера като управител на Слънцето във Везни в зодиакалния знак Дева, в труден аспект с Уран в Близнаци и с планетата Седна. Седна е свързана с страховете ни от отхвърляне, стискане на виолентни, раняващи отношения и необходимостта да разберем, че за да бъдем цялостни партньори, първо трябва да останем малко насаме със себе си. Венера е в труден аспект, опозиция и с астероид Кали. А Кали е много трансформиращ аспект, оголва истините до кости и ни учи как да оставяме някои неща, просто да стигнат до своя край. Така че любовта и темата за парите и ценностите ще бъдат силно трансформирани през есента. Ако пожелаете, може да запишете своя час за индивидуална консултация с мен. Може да откриете контактите в личния ми сайт или в биото.